фитнеса. Моята любима тема и ето 3 основни критерия, които според мен делят добрият от лошият интериор тук. Критерий номер 1 е осветеността. Достъпът на много естествена светлина, високите тавани и прозорци са присъщи за луксозните фитнеси тип social клуб, където освен да тренирате, може да завършите и някое друго готино запознанство и бизнес контакт. От друга страна, липсата или оскъдната естествена светлина е супер подходяща при интензивни и кратки тренировки и се използва в такива фитнес зали. Проучвания сочат, че такива помещения възбуждат адреналина в тялото, а както знаем, той е изключително полезен при такъв тип натоварване. Критерий номер 2 са цветовете. Тъмните и ярки цветове са отново подходящи при зали за хит тренировка, докато за да постигнете този луксозен и приветлив вид, са ви нужни неутрални, пастелни тонове и естествени материали. И критерий номер 3, който на мен ми е много важен, е човекът зад рецепция. И тук искам да кажа здравей, Кали! Надявам се видеото да ви е харесало. Последвайте ме и коментирайте за повече такива видеа.